Здравейте, аз съм Джери и току-що свърших моята битка на арената и нека видим колко знам за игри на волята. Цецо! Чакай, знам го. Алекс Търчаджиева. Милен, личичка съм. Ванчето и Паулина. Пето. Не очаквах. Ужас, май съм учила погрешния предмет тази година. Много, чакай. Валери, Мирела и мисля, че е Генчо. Трима. Славяни, трах и прав българи. Ами, шесто или седмо, реално. Защото аз отпаднах с лазарини. Това беше моята игра. Мисля, че съм отличничка в тест игра на волята. И ни последвайте за още видеа и харесайте видеото.